И Коста хора, съм ден да ви извиня, че баба ми говори там с някои хора, чува се, но исках да ви кажа на кои игри ще бъде стрим. Стрима ще бъде на GTI 3 10 Year Remake и WWE 2K и Counter-Strike. Това ще бъдат игри. Изпуснах си телефона, за което се извинявам. И искам да ви кажа, че ще има стрим на 8, демек в петък вечерта. Ще цъкаме много яки игри. Тя е доби, тук пак го казвам и Кънтър. Ще бъде много яко. И няма да бъде в Twitch, а ще бъде в YouTube. Голямата изненада. И може, като подцъкаме малко игрите, може и да подцъкаме малкичко Dream League или FIFA 15. И сега мисля, защо на клипът имам 11 гледания, а нямам нито един коментар. Коментирайте нещо, някой звъни на мама, извинете за това. Това ще бъде от този клип, надея се ви хареса. Ако е така, дайте лайк, ако искате да връща. Но клипове се абонирайте.